Така, аз мисля да ви покажа една web конзола. Това ще рече web терминал, като е той. Значи, например, е това нещо, но сега няма интернет съответно. Няма как да го покажа. Писано е на Node.js. Всъщност основната ми идея е да ви покажа какво е последният тренд на Node.js, който се случва. И това е една конзола, с която може да се изпълняват същите команди, както в нормален терминал. Не знам дали се вижда достатъчно добре. Интересното на нея всъщност е, че аз я писах основно, за да може да ми помага да правя проекти, да кажем на Node, и съответно може да се правят различни неща, да кажем, ако сега направя един тестов проект. И, например, аз ползвам Sublime, ще ме извините. Нали, така. И сега да кажем, за да ви покажа, то е оптимизирано за Node.js програмиране. Да кажем, сега ще направим така. И това ще го кръстим Index.js. Хората, които не са виждали Node.js, сигурно малко са стреснат от този JavaScript server сайт. Какво ще му така? Правилно. И съответно, това изглежда рок. Ако му сложим някакъв интервал, да изглежда по-забавно и така. Нали. Защо всъщност я написах? Защото в Node.js много често се налага да се правят различни процеси и тяхното менажиране. Сега, верно, малко е бъгава, както се вижда, но това е тотален експеримент. Аз не съм имал идея за да правя нещо друго, но пък от която я написах не съм използвал терминал, вече от почти година. Якото на нея е, че може да се правят няколко такива процеси. Виждате, той е пуснат така. Да кажем, може да в същото време да правим и други неща, което в терминала не може да се прави. Ами в терминала не мога да пуснеш два процеса в един същ терминал. Ами сам персант, да, ама не е също, защото пък аз тук мога да си го рестартирам той, когато поискам. Всъщност има и шорткъти, които в терминала ги няма въобще, да кажем автоматичен рестарт. Нали? Това е с Ctrl-Shift-Enter и с такива работи. Други интересни неща, които има вградени, да кажем git status. То всъщност няма тук. Но ето е така. Друго, което направих е, освен че самата конзола, тя по принцип е лимитирана. Не може да прави всичко, няма sudo. Но всъщност градих я една друга библиотека, която е пак писана на Node.js, с която може да се направи същото нещо, да кажем, с Shift и Enter влиза в един по-специален мод, в който вече може да си е като стандартен терминал. Естествено, малко е бъгавичък и ходи надолу, нали така? Но това е от горния процес. Да. Друго интересно е, че понеже всеки път се налага, нали, скроваме така нагоре-надолу и да кажем, е доста неприятно да се върнеш обратно. Аз направих шорткът, който е директно отива надолу. И допълнително, всеки път, когато пускам някакво приложение на Node.js, нали, трябва да пиша входния файл, с който да го стартирам, което е доста дразнещо, затова аз направих шорткът, който чете package.json и директно направи това нещо. И общо взето това е, което трябваше да покажа май. Да. Това е надолу, което виждате с hash changes, също е интеграция към самата конзола. Цялото нещо е писано на Node. Source code е open source, казва се R-console или нещо такова, не знам как се произнася. Но... Е, така се пише. И отвратително изглежда, но пък за сметка на това има интересни фичери. Освен това, запомня в кои директории човек ходи по-често и съответно може да отиде в тях по-бързо. Директно е така. И допълнително да покажа, направих си шорткът за едно приложение, което е мега бъгово и не го ползвайте, но надявам се някога да стане по-стабилно. Казва се Ungit, което пък е нещо подобно на тази конзола. Само ако стартира, точно това е бъгаво от време на време. И той всъщност пък е пак веб страница подобна на конзолата, само че е за Git и съответно с възможност за
къмитване, бранчове и визуализация на това, на цялото това нещо.